За да отговори адекватно на новите предизвикателства в сферата на сигурността и отбраната, НАТО предприе редица структурни промени с цел по-силна колективна отбрана. Но в същото време подлага на изпитание страните членки с конкретни изисквания за постигане на необходимите способности, подчерта в началото на конференцията началникът на отбраната генерал Андрей Боцев. Всичко това налага ново степенуване на приоритетите в политиката за сигурност и определяне на актуални посоки за развитие на развитието на способностите. Ето защо в момента, в който се намираме в заключителния етап на провеждане на стратегическия преглед на отбраната, трябва да се съчетае намирането на точен баланс между необходимите отбранителни способности и прецизно планиране на разходите за тяхното изграждане и поддържане в условия на ограничен финансов ресурс. Министърът на отбраната Красимир Каракачанов подчерта, че както всяка година, така и тази конференцията дава добър повод за открита дискусия за предизвикателствата пред въоръжените сили и приоритетите в отбраната. Моята задача е да защитавам интересите и нуждите на българската армия. В това число, убеждавайки Народно събрание и правителство за необходимите способности, с които трябва да увеличим възможностите на българската армия. Не съм си позволил в тези 2 години и 9 месеца и няма да си го позволя, докато съм министър на отбраната, да въвличам политиката в дейността на армията. Моя призив и изискване към всички вас и на своя ред също да не позволявате политиката да бърка проблемите на армията и армията да бъде използвана за политически цели. Министър Каракачанов подчерта още необходимостта армията да притежава повече способности, за да изпълнява както конституционните, така и съюзническите си задължения. Военният министър посочи няколко приоритетни области на действие за постигане на поставените цели. На първо място – инвестиране в хората. Независимо, че тенденцията на отлив на военнослужащи е вече прекъсната към момента, все още предстои много работа, за да гарантираме стабилни резултати. Затова в центъра на усилията ни е повишаването на престижа и привлекателността на военната професия. Приоритетно работим за повишаването на мотивацията и кариерния модел за развитие на хората в отбраната. На второ, но не на последно място, министърът посочи започналите и продължаващи процеси по модернизация на армията. Вече постигнахме най-значителния пробив през последните десетилетия в превъоръжаването с придобиването на новият боен самолет F-16 Блок 70. Това е началото на обновлението на военно-въздушните сили. Тази година трябва да стартираме и другите два ключови проекта за бронираните машини и за корабите. Така че да започне превъоръжаването и в останалите видове въоръжени сили. Трите големи проекта за модернизация на армията са добро начало, но не и край на процеса, подчерта още военният министър. Инвестициите в армията продължават с придобиването на нови радарни системи, зенитно-ракетни комплекси, способности за киберотбрана, модернизация на фрегатите, както и на танковете Т-72. Конференцията продължава и утре, когато ще бъде направен анализ във въоръжените сили и войсковата служба през 2019 година.